лаборията, специално. Тежката стъпка от Красо, Пинта Ебра, е музич как е Баросе Рами, те шеф как е Албенаке, те Чавенге, те Нуконеге, за малката принцеса, за Мелек, за принца Генджо и за цялата фамилия. Шефка, за своята съпруга, за петимата братия и за цялата фамилия! Седамите лагуши, за красно тежката стъпка, специално! За своя